Здравейте, любими! Аз се прибирам от работа в момента и искам да ви дам една практика за връщане на силата, малко по-различна от другата. Аз си ги правя тези практики, защото всеки ден ние даваме енергията си на различни хора и после като се приберем сме изморени и се чудим защо нямаме сила и енергия. Когато не сме се научили да се защитаваме от околния свят с различни такива защитни техники, ние много често изпадаме в разни такива позиции, където си наливаме енергията. И е хубаво вечерно време да си взимаме енергията обратно от света, който е бил около нас. Може да е малко шумничко, аз съм навън. Чакам си вечерята, но бих искала да ви дам практиката, за да можете и вие да се почувствате по-добре, ако сте имали натоварен ден. Така, сега а, направете 3 дълбоки вдишвания и издишвания. И си представете, че през коронната ви чакра влиза бяла светлина, която пречиства цялото ви тяло. Частичка по частичка. И го правете това нещо, докато не се видите, че светите в бяла светлина. Представете си как от краката ви към майката земя влизат всички негативни ситуации, от които сте изживяли през този ден. И кажете: майко земя, приеми цялата тази негативна енергия и трансформирай в любов. И продължавайте да канализирате през коронната ви чакра, как минава тази бяла светлина през тялото ви, докато не станете светещи. Представете си хората, на които сте давали енергията цялия си ден, и си представете как стоят всички пред вас, като една група от хора, и от цялата тая група течат нишки към вас. И по тези нишки се връща цялата енергия, която сте давали обратно към вас. Можете чрез вдишвания да го правите, вдишвате и енергията се връща към вас. Правете го, докато образите отпред не избледнеят. И дишате и си представяте как по нишките тече енергията ви обратно. И си представете как късате нишките с вашите ръце и остатъкът се връща обратно към вас. И накрая си кажете: аз, Самара, ще реша на кой да давам от своята енергия. Благодаря, аз вече си я върнах. И се почувствайте леко и свободно. Надявам се практиката ви е харесала. Правете си тази практика, като се връщате от работа или когато сте имали напрегнат ден. Много помага. Аз лично си я правя често. И ако мога да ви бъда полезна, винаги можете да се свържете с мен. Аз винаги оставям във всяко мое видео контакти мои, както и в био. Има мои контакти, ако имате нужда от помощ или от подкрепа. Винаги съм тук. Хубава вечер ви желая.